Служете стоя. Трябва да се гледа. Let's go! Браво! Браво! Не трябва да го спра. Ona koja od Duna tamo tira, ona ovdje zvali ide. Znači, se pogledaj na to, koliko ti treba da bude, znaš? Vađajke mu kažu. Ja da mislim da će da samo da vidim gdje je.
От камерата видим картичка. Таба. Пусти ми го упора, хайде. Не знам Сабота дали да го сложим на нея. Оти два пъти по-бърата с нея. Мисля, броя да ми пустиш. Ваше право. Хайде. Не може копия да пусне именно от камерата на картичка за такова. Казвам, че такова не е, но има картичка бай да може и не е. Да. Още много имам камерата, но не е на картичка. Да хода в камерата, тия да ги стеклирам всички, ще са делчета и някъде тръгна на картичка. Без казват, че има лектета много не си не може. Камерата така, аз ставах и картичка да ми обидва за самия въпрос. Нямам такова кабел, че за това ще ако нека това ще влезе тегна. Няма си дека има, има ги показала ги плановете на по-скоро картичката няма. Иначе ги има там на това 6 минути. Това е като моята е такова и може да е картичка. И са и на две. Какво може да бъде така? Това ще пробвам мотоцикл има не гаранция. Мисля да не знаеш. За да стане цялостно и за да стане и той модел заедно с друго. Хайде гледам да видим, нека да сигурно има това. Хайде.